Айде, клипче ви прави. Сега снимки ли прави? Какво снимаме? Може той за перката отгоре. Тя кората му са фанала за перката. Шоколад сега май прави. Ко? Той е над 10 килава, човек. Не дейте се бави, защото може да пререже, ако се е фанал с перката, да пререже корда морда нещо. Мляко! Това е трофей сега. Тук ама сцепихте. Трябваше да дадат кафаните пляшки. Сигурно! Някой да става. А там за сбоката. Али му мрежите го дуби с мрежите. Това ще раса. Това го навече. И ти вземи и изкарай това, де. Няма изкарай, ти го снимай. Сега ще го гушнах като бебенци. Ние ще ви префърлям снимките, няма. Добре. Притеснявайте. Ами ще го прехвърлям. Моите си снимай. Дай ти го. Дарите му една ваксина. Сега ще изкараме. Дам ли ти? Някои хора ще пият водка. Голема фана е, майче. Да ти дам ли свъждача, бе? Дай ми клещи. Сега, откъде? Еги моите, еги там. Тук на камъка бяха на... Дай. Момчета, както съм казал не един път, без Митю ще се оправите точно на... Махни плицата, махни Чакай да го някой гушкам, бе, бе. Вади камерата. Те снимат, да после ще препърнем това. Нищо не прехвърля. Да, вари твой телефон, бе. Вари се снимай. Няма да взема с лева после. Няма да ги. Кой работи без пари? Скри му очички, скри му ги малко да се обърнат. Така ли са? Гледай само да не му бъркаш хрилети. Дай сега как го притеглим. А? Дай телефона, къде ти телефона? Браво, браво, красавец. Не ви се фанахте от най-скъпите снимки тук. Мятай го, докато снимат. Сега ще го гушна. Я да го гушна. Ти викаш да се местим. Какво да се местим? Така си подхождаме ли с него? Я го тегли колко и после. Жоре, яла да ме снимаш ти после с телефона. Николай, като има много лента, виж как Той се личи ударя веднага, бе. Той като удари право тръгна, като судриш нея. Кантарчо дай да снима. Обърни насам да му да го... Витьо, ще ядеш хурката. Колко е? Тика 10 кила. Къде ги видя 10 кила? Отива за шоколад. 9 кила и 620 грама. 10-12 кила каза нагоре. Я отива да купи шоколад, бе. Марморко. Чакай само да От и такива басови съм заприличал на... На тюфлек. Снимай, снимай. Снимай. Айде с твоя телефон. Айде, слушай го, чуми и бягай да го пусни. Той ли е най-голямото в този сезон? Не. Ще да тъп извади. Чакай сега малко. Как Още хубаво да не го стъпи. Бягай долу. Бегай го пускай. Цяла нощ го чакаме. Ама дойде. Добре. Ама ти си голям майстор.